Анджело е върхът. Когато в училище стане напрегнато, в живота на всеки ученик идва момент, който прави нещо много дръзко. Нещо драматично. Нещо героично. Болничен ли? Именно. Май докладът ти за книгата не е готов за утре. Не съм започвал. Аз нощи направих моя. Виж го! О, не! И от какво си болен? Главоболие, плюс кашлица и малко пъшкане. Ще стане ли? Главата ме боли. Спокойно, миличък, почивай. Най-добре да не ходиш на училище. Така ли? Но може би си права. Имам важна среща в галерията сутринта, но ще се прибера до обяд. Почивай си. Лошо. Така исках да отида. Знам, миличък, но няма да е честно да заразиш и другите. Стой в леглото и си пази силата. Ще се видим. Добре, малко прекалих накрая. Но не издържах. Важното е, че си останах у дома. Болничният. В болничен ли си, можеш да правиш всичко. У дома. Можеш... Винаги има много... Можеш да скачаш. Помощ! Кого заблуждавам? Ще откача от скука. Няма никой наоколо. Нищо по телевизията, а няма начин да чета книга. Да си болен е тъпо. Защо винаги забравям това? Супер! Ще правя нещо! Хало? Анджело, аз съм Шерут. Чуй, доклад. Вчера е трябва сега. Пропускаш много думи. Добре. Вчера сме си разменили папките. Главоболие, плюс кашлица и малко пъшкане. Твоята е у мен. Моята от теб ли е? Трябва ми за четвъртия час. Да, тук е. Ако искаш да се разнообразиш като си болен, ето ти съвет. Излез малко от къщи. Така, чуй плана. Гледай прозореца да е отворен. И точно в 11 часа папката ще влети през прозореца като птица. Символ на мира. Като какво? Гледай да отвориш прозореца. Явно си по-добре. Шър, не съм болен. О, даде! Става интересно. Добре, взех папката, малко закуски и тръгвам. И не тръгвам. Защо мама се връща толкова рано? Винаги е лоша идея да те хванат, че излизаш, когато уж си болен. Аз съм миличък. Забравих документите. Чао за сега. Приятен ден! Какво? Бързам, закъснях. Още един съвет. Никой не бива да те види, че излизаш от къщи. Стария гейзър. Не очаквах да го видя. Не е добре. Казах, не хвърляй топката в двора ми! Не докосвай колата ми! Защо не си в училище? Аз кой... Какво? Аз... Днес имам празник, сърна... Правиш се на болен, а? Какво? Нека позная. Направил си се на болен, но ти е доскучало и хоп, сега се чудиш какво точно да правиш. Ще ме издадете ли? Ще видим. Аз... съжалявам, но бързам. Някой ме чака. Напълно ме разбих. Елена, тя ще ме издаде със сигурност. Време е да изпълня мисията. От домашното си снощи всички знаете, че седни, младежо. Но прозореца исках да... Време е... Какво беше това? Птица, символ на мира. Моля? Една птица се удари в прозореца. Тук, ще проверя. Седни.
Аз ще проверя. Уверявам те, че тук не виждам никакви птици. Освен тази. Изака се на главата ми. Птиче Ако? Ха-ха! Но как? Мляко плюс сламка. Равно на птиче Ако. Ето ти папката. Благодаря. Ей, няма защо. Ще вървя. Последен съвет. Ако си излязъл, гледай непременно да се прибереш преди майка си у дома. О, Ливи, радвам се да те видя. Здравейте, как сте? Анджело е болен и остана у дома. Свършено е с мен. Сега какво правиш? Аз... Виж, да се правиш на болен е класика. Аз също съм се преструвал. Но ти, момче, ще се провалиш. Но как да стигна до прозореца преди мама да се е прибрала? Добро, момче. Казах му да остане вкъщи, за да не зарази другите. Симулантите се подкрепяме. Как да ви благодаря? Не докосвай колата ми! Здравей, миличък. Как се чувстваш? Малко по-добре, мисля. О, не. Изпотил си се. Вече имаш и температура. До утре ще се оправя. О, миличък, колко си смел. Знам. Но и утре ще останеш у дома.